Чакай сега. Виж го. А, Румене! Къде отиваш да е, ма? Той засили пък. Виж сега какво става на трета, човек. Обаче на четвърта не стига. Защо съм натворен полиция? Дай газ! Дай газ! Горе-долу Кантар. Обаче неговата май ще върви повече на дълго от твоята, а? Моята бе? Да. Много ясно, че върви повече. Ма тия, виж ги, не може да ми е такова. Кантар пълен.